назад. Turn right and then turn left. Turn right. Тук ли? Османе. Да. Turn right in 500 meters. Точно така. Малко по-така обаче. Би я вкарал задно. Точно ти изглежда неуволение по това нещо. Да, бе, да. Просто тук през кварталчето трябва да... да се тужнем. Обаче се говори, че ми докаши. Добре. Не ми е много комфортно, така както ми. Виж какви хубави улички, някакви такива алейки се получават от тия Turn дървени. right in 200 meters. Там ще пара. Това мигащо червено, какво значи? Разбираме това. Turn Не, right. то мигат всичките светофари, явно означава, че съм без предимство. Да, виж някъде жълто мига, някъде червено. При нас мангалите си ходят така и тук. Еми как да ходят ми? Къде да ходят? Нискобюджетен транспорт. Рикси. Как не се пуска? Мандарини, лаймове продават. Тук имаше някакви такива инструменти музикални, обаче всеки барабанчета и такъв тип. Ударника за дълги. Удар няма някакви Виж тук африкански. някакви разкопки. Хубаво. Пара. Да. И бият някакви гради са. Сигурно ще възстановяват. Може да е някаква църква било. Или крепост. Ще се видим на тясно след малко.
Не, той път и така се седи. Сега ни вкарва на един в опционите да прави нещо. Явно тук ще прехвърлим. Как си пресичат мръсните мангали, а той с някакви чанти. Сме ги продава, едва ли тия всичките са розови чанти на него. Виж, има дървени столчета, продава стол. Дървен. Не бо единствената много такея, ама сглобен. Продават. Навън, къде това иска някакви масички, като в Икея. Turn right in 500 meters. Това не е какъв базар има просто. Turn right in 200 meters. Добре, защо ми казва райт, а то е леко? Ще да ми кажеш? Чакайте. Не знам. Turn right. Защото тук трябва да държим. Трябва да се кача явно е тук, да. Не може да биеш наляво. Явно да. Bear left. Как се минава на червени? Няма да мина. Ея тая кола. Ея пак. Да. Кажи да си има такива същите автобуси като нашите. Като 8-4. Почти. Но ние малките са като 8-4. Тези големите са много хубави. Знам, че върви назад. Тук е някакво 5 кишета. Само трамвай няма. Не. Те си свират като светне зелено. Те не могат да ускорят като мен, като на това бив. Не могат, защото са бензинчета. Си карат бензин, който се струва какво там. Скъп е и не катери. Нещо. По-скъп е, гориш повече и не Bear можеш да left in катериш. 500 meters. Дръж вляво. Bear left in 200 meters. Bear left. Мечка вляво, а? Кое е лево? Да. Мечка ляво. А тук виж, ще продават явно в този блок. Апартаменти ли? Да. А, да. Хайде. Да.
се ползва. Много. И другото до него. Чакай, ние за тук в града, тук е лудница между момента. Да, И то е неделя и не сме в пиково време, сеш. 7 милионен град, какво искаш? Carry on straight ahead in 500 meters. О, тук някакъв ред има. Ето го то. Джали? Не мога ми. Carry on straight ahead in 200 meters. Да. Узун Арач. Песен Узун. Аз прати принципа на снимах. Имаш време, тук светофарите по 20 минути. Червено. Въпреки че е сега светло. Дуна. Пракна ли му? Да. Carry on straight ahead. Кажи в последния момент видя ли го? Навлезна. Я го. Ако си кара е такава. Еми не, той на него сигурно не му е много лесно. Как се нагласят да пресичате. И притичват през средата на улицата. Тук е само газ спирачка, газ спирачка. Помидор. Домат? Да. Ама на руски се пише сол. Да. Помидор. Те няма откъде да го знам. Как се пише? Но може и да е Грозен, значи. че 3 вида. 4 Ами, даже. Хареса имат някакви мандарини Да. продават. Виж и тази кола е така. Явно някакви сватби Сватбарски истории. неделя. Ние се пускаме в БГ-то. Вегета ли? Не, той не е. Аз съм. Еми къде ще отидат? Няма. Къде? Пак след това аз не знам, тук хич не се пускат нещо. Всеки си кара как си знае. И се мразят. Какво не говорите пред тях? Но пък няма такава агресия после, ако нещо много се засекат. И си спират къде си искат. Чудна тежка. Има спират как си искат. Да бе, така е. Ето му трябва там. Да, дай малко газ, да. Много бързо ще така кара. И аз не мога да разбера, но се ще... Право ще мина. Той нека си кара. Виж как ходят на пазар с някакви колички такива колелца, чантички. Баба ми с такава ходи, продава някакви работи на пазара. Шантичка с колелца. Да.
Не, аз щех да се пусна пред това. Той беше малко несигурен, за разлика от някакви други. Виж, и това е някаква количка такава. Да, пак. Turkish Edition. За кизенк. $805 към Ликоле. Сто процента ги четеме, въобще няма нищо общо с това как се произнася. Мими трябва да беше това, да ги Няма. чете правилно. Нямам. Той ще се разкара този. Той ще спрял абсолютно по Карстан. средата на улица. Яде да преберем още малко това. И малко, да. Да може да се мине, а този също се влачи по другия неделю. Да. Може да е много натоварен. Ще ме кефи. Айде, следващия съм. Препаркирал. Не се голяма в Истанбул, ще е по-зле. По-ясен каза, много близо карат един до друг на милиметри, да се разминават на милиметри. Нещо ми се струва, че не е Абе, така. сравнително близичко карат. В България па да не е така. Се лепят много. Да, по принцип и ние са време и се такова, да не ти се мушне някой. И тук правилото е да гледаш този, който е пред тебе и да го пазиш, да не го чеснеш отзад, защото тези отзад много добре пазят тебе. Значи те така си карат и си преценяват колко си близо до тях и далече и си пазят достатъчна дистанция, за да се спрат. Защото така тук си е приятно така да се кара. Близо. Абе, не знам. Ако искаш да покараш, ето тук ще отбия, да се пробваш, искаш. Не, аз на нови места лошо карам. Тега му. Принципно самият самото движение не ми се струва много по-различно от българското. Ами, съвсем различна е логиката на това каране. Това е факт. Тук вече има къде повече заведения в град. Континенти за млади хора. Верно са някакви тунинг тия рейсове. Странни, това са маршрутки според мен. Маршрутки, да. Виж е задната са, втората са, ще видиш. Тя е като... С на Peugeot, вижди. Да, това е Мерцедес. О, да. Такъв тунинг е. Ще пресича ли ми? Ще чака. Неделя.
Ти от основно разходваш. Излезе се да пошофират. 50 милиона град е нормално. Все на София са не е така. Не е чак така. Turn left in 200 meters. Ти би се гледал номера. Кой? Не, те видяхме се за номер 60. Гледах на... Гледах ти номер, да. Те си да се чудят какво става. Тук е turn left. Иначе трябва просто да дам. Са какво с предимство? Turn Май ти е left. вътре. Хайде пичума, тук се редиме ние. Хайде са хибинден. Той ще покара като ултратапир. Няма да се продава колата. Може би десния пуск. Дясно стоящия си. Чакай, че те нещо си говорят. Типично. Аре бе, браче. Леля. Нищо се не види. Turn right. Мале, къде ни наврява GPS? Тук вече е много автентично. Да разгледаме автентично. Тук е прекалено автентично. Еквас. Какво се свирят само? Не знам. Не, там отива някой нещо. Си пробва клаксона. Тук виж цели овце продават. Сарски магазин. Какво сателик? Продавам, Да. сигурно. Това ли значи? Да. Сигурно някакъв GSM 0539. Сагантско. Чак си заягам те. Няма да пресича. А то май си кара на аварийки. Така му идва отвътре. Turn right. Ето минахме през автентични квартали. Малко ми е повече тук даже автентичността. А то се спрява ли? Ходи до Мегана бе, ще завиете заедно. Бълък. А така, лупни си до Меганчето, той ще пусне. О, давай. Да. Виж как хубаво го направих двамата. Ама то така става, аз кубек и аз щех да се навръх. Не, ако бяха мръднали малко напред, щяхме и ние така да се пустим. Няма начин. Много ще съм благодарен на някой коме.
Слагам Господи. Сега вече съм аз. Няма. Тук вече никой не мога да се набере. Кола турка. Готини рижави турци. Те принципно турците са рижави. Истинските Да, турци, аз така съм рижави, чувал, да. даже по-към Руси отиват сини очички. Не, точно са по-рижаво даже, отколкото руси. Той си беше типичен. Ема той рижавия, червения ген е слаб, Да. така че изчезват Тя червенокосите хора. арабеските ги налазиха и черниха и И потъмниха, да. там